Co, palu objektiv. From Bulgaria, Ivo Papasov. Thank you very much. Искам да поздравя и всички българи, защото тая награда е тяхна. Аз едно само да я получа. Благодаря ви още един път. Thank you so much. По света вече са гледали тези кадри на BBC. И по телевизията, и в интернет. Новината, че Иво Папазов спечели наградата на публиката в конкурса за световна музика, вече обиколи земята. Започва индустриалната революция. Днес натрупаните богатства се трансформират в ценности на духа. Градът кандидатства за световна столица на културата през 2008. Сейдж Гейтсхед се нарича залата, в която бяха връчени наградите на BBC. Открита е само преди 4 месеца. Има ултрамодерен дизайн и уникална акустика. Аз винаги с закъснение получавам каквото да е. Нещата по-късно ги изживявам. Така че не се знае. Дали съм развълнуван, то като се върна в България ще кажа. Защото още не мога да разбера за какво става въпрос в момента. Все едно, че е едно обикновено събитие за мен. Все едно, че съм пред концерт и някакъв концерт, че имаш и ми. А то виждате каква е огромна зала, какви хора, какви музиканти, т.н. Така че, може би ще се развълнувам като се идва. Че Иво е тук и решихме да изсилим нещо от него. Той наистина заслужава тази награда.